Здравейте, приятели! Лека по лека се връщаме към DIY проекти и видеа, защото просто не мога. Трябва да творя някакви неща. И това се случва, но не ви показвам абсолютно всичко, което правя. И просто си създавам някакви неща и си остават за мен си. Но днес реших да ви споделя нещо, което е много семпло, много лесно. Трябват много малко неща, за да го сътворите. И сега ще ви покажа един готов вариант на вече изпробвана техника и съм сигурна, че става. Просто трябваше да го пробвам преди да ви кажа, ей, направете ли какво си? Така че сега ще ви покажа какво сътворих и какво ще сътворим днес. Силно се облекох по нещата, които се създават от глина и всъщност идеята тръгна от там, че исках да правя чинии. Исках да направя чиния за вкъщи, да си направя десертни чинии. Впоследствие разбрах, че точно с тази глина, с която ще работим днес, не става. Затова за в бъдеще все още имам тази идея, няма да се откажа от нея. Просто трябва да взема керамична глина, а не тази, която е за моделиране, с която ще работим днес. Аз взех ето тази, която е на Primo и е глина за деца, могат да моделират с нея. Тя съхне сама, така че не е нужно да се пече или каквото и да било, но пък за това с нея стават страхотни декорации. Знаете, аз много харесвам скандинавския бохо стил, мешан от двете заедно. Много ме привлича. Отделно исках, както казах, да направя въпросните чинии и да си създам някакъв комплект с десертни чинии. Естествено, идеята ми и вдъхновението ми идват от Pinterest, така че да, Pinterest, но всъщност с тази глина, която ви показах, се получи ето това. Вие ще видите и по-близки кадри на него. Това нещо е първото, което създадох. Първо, стана много тънко. Второ, не се сетих тогава, че мога да... Грешката им беше, че го разточвах без фолио. Тази грешка се поправи по-късно. И това нещо, което е по средата, го отбелязах с ето такава клонка, която вече овехнала. Няма да използваме, просто я пазя, за да ви покажа какво използвах. Това е от Туите, една клонка си взех просто и я отбелязах върху самата повърхност. След това се оставя да изсъхне. След което изсъхналия вариант го боядисвате, оцветявате, правите го по вашия си вкус. Това е едното, което направих. Другото, което направих, отново е нещо супер семпо, ето тази купичка, която е съвсем манинка, купичка за пръстени, купичка за малки обици, просто декоративна купичка с златни ръбове. Нещо, което към момента не съм го направила, защото нямам, е да ги лакирам. Предстои ми да си купя спрей лак, така че ще го направя, защото искам да си ги запазя. Идеята тук е несъвършенство. Точно така. Не да правиме идеалните кръгове, не да правиме идеалните ръбове. Напротив, Савата ми вика, ами защо не ги трябва да ги шкуриме? Не, точно това не е идеята. Ето така, виждате, тук има ето такива ръбчета. Точно това е идеята, да има несъвършенство, да е напукано. Даже честно да ви кажа, в тази декорация, която трябваше да бъде чиния, ме дразни точно това, че прекалено е гладка, прекалено няма напукано. Но днес ще поправим тази грешка. Ще пробвам да направя нещо друго, което видях. Отново, естествено, ще бъде подобна декорация. Но мисля да е по-дебела. Изобщо имам идея да видим дали ще се осъществи, защото никога първоначалната ми идея не се осъществява като крайен вариант. Но това, което е нужно, както казах, глина, точилка, прозрачно фолио, някакви
растения. Тук вече развихрете въображението си, оберете градината. Аз лично, понеже е зима, успях да откъсна няколко клончета от люляк. Също така, скоро ми дойде една пратка с ето такива цветлета. Мисля, че мога да жертвам три. Ще използвам нещо, което малко ме притеснява и не съм сигурна дали ще стане, но мисля да използвам печати. Ето такива печати. За такъв тип печати, вижте долу в описанието, ще ви оставя линкове. Или по-точно този мисля да използвам. Не съм сигурна, но мисля да използвам самите гъби. Надявам се все още да има в тях живот, защото са доста стари. Но ще видиме. Сега предлагам да ви преместя малко погледа надолу и да задействаме нещата, защото ръцете ме сърбят да създавам неща, така че хайде. И ръкавици. Аз лично ще сложа ръкавици. Не за друго, просто тази глина малко трудно се мие. И всъщност ми е по-лесно просто. Няма какво се лъжа, просто ми е по-лесно. Така че хайде сега леко надолу. На нас ще ни трябва половината глина, така че преспокойно можем да си я резнем. Хубаво е, днес ще използвам абсолютно цялата глина, защото иначе изсъхва и предпочитам, имам и вдъхновение. Но първо ще използваме едната половина. Първо ще я размачкаме малко, за да вкараме малко въздух в нея. И самата глина се омекотява по този начин и става по-лесна за работа с нея, но честно да ви кажа, малко си е тегава, в смисъл трябва повече сила. Така, след което завиваме отгоре, ето така, като оставяме малко аванс, даже ще я преместя още малко надолу, ще оставя малко аванс, за да има къде тази глина да се разтече, защото все пак така, и идва на действие точилката. Сега, тук няма какво се лъжим, тегаво си е, но горе-долу, сега, може да направите квадрат, може да направите триъгълник, каквато форма желаете. Както казах вече, тук се изисква несъвършенство. Разстиляме. Този път наистина ще се постарая да не е много, тънка, така че това мисля, че е окей като дебелина. Не знам дали ето така, дали може да прецените. Сега ще ви покажа предишната, беше доста по-тънка. Но просто ми беше останало малко глина. Ще ни трябва една чиния. Много ме питат откъде са тези чинии. Подарък са ми за рождения ден и са закупени от Вивре. Мисля, че все още ги има една позната ги видя там, така че може да ги потърсите. Още съвсем малко. Така, предлагам, ето така, малко да го... Да не е съвършено, както казах, надрасквайте го нещо, да не е окей съвсем. И сега отвиваме цялото това. Колкото по-надраскано, напукано, ако пък може да стане, чудно. Сега нещо, което правим е да преценим как ще го декорираме. Много искам да опитам да ги отбележа тези цветя и силно се надявам да стане. Ето така, сега ще видим. Опит грешка, наистина в момента не съм изобщо сигурна дали ще се получи това, което искам. Тук отново ще ни трябва точилката. Не са това нашите цветя. Добре, продължаваме. Ще пробвам с... клонките. Така. Може би... Така, тази малко по-нагоре. Хайде! Опа! Добре.
Нов опит, натиснете малко повече. То си според зависи. А, така, за да се отбележи хубаво. Така, това да не ви притеснява, че остават вътре семенца или някакви пъпчици или нещо от самото растение. Ще го извадим. Готово. Имаме вече отбелязаните цветя. Сега мисля да пробвам с печатите. И тук вече ми стискайте палци, защото това не съм го правила. И ми се струва, че няма да стане. Така или иначе няма да я остава да съхне върху фолиото. Но... така. Това беше кофти. Добре, честно казано, нещо подобно си представях. Добре, ще пробвам. Иска ми се това да го забърша. Добре, тук си имам едно парцалче. Добре, правиме още един опит. Хоп. Така. Може би ето тук. И притискам хубаво. Така, хайде сега да видим. Окей, пазихме ли нещата? О, да! Добре, много съм доволна. Идеята беше нещо подобно. Може би тук трябваше да натисна малко повече. Нищо. Сега, единственото, което трябва да оставите и да направите е да я оставите да изсъхне. Аз ще направя следното. Не оставите с фолиото обаче, защото самото фолио... Ето, в абсолютно суров вариант. Имайте в предвид, че тя докато съхне, ще се свие, ще се напука още. Виждате ли релефа тук? Точно това беше идеята. Черното помага в самите релефни дупчици да има мастило, да остане цвят. Аз съм супер доволна. Вече когато я отцветим, ще придобие коренно различен вид. Сега взимаме чинията, слагаме я, ето така, и оставаме да изсъхне. До утре трябва да е готова. А сега продължавам с втория ми вариант и ще ви покажа крайният резултат след малко. Така, ето какво сътворих. Това е първата. Това съвсем не е крайният вариант на самите декорации. Защото после ще имаме отцветяване и това, което малко ме разочарова, но ще видиме. Може би ще го подобриме при отцветяването, това, което всъщност искам да се получи. Сега ги оставям да изсъхнат. Ето така, тези три неща, близо до парното и предполагам, че до утре вече трябва да са изсъхнали, така че утре вечер ще отцветяваме. И така, започваме отцветяването. Тук развихрете въображението си, няма правила, по-скоро това, което на вас най-много ви харесва. Самите бои, които използвам, са акрилни, акварел, каквото имате. В крайна сметка на финала ще го запечатаме с лак, така че всичко ще се запази. Може и с темперни бои, наистина, каквото имате под ръка. Ще се радвам да споделите крайният вариант, като ме тагнете в Instagram или ми пратите във Facebook. Ще ми е много интересно дали и вие сте направили нещо подобно, ако ви е останало време, разбира се. Надявам се наистина това да ви харесва и да ви вдъхновява. We'll be right back.
След това ще ги обърна и ще ги лакирам от горната страна, обаче станаха жестоки. Жестоки. И така, приятели, това е което сътворихме в това видео. Искрено се надявам да ви е било вдъхновяващо и да направите и вие нещо подобно. Много ми се иска да правя такъв тип видеа. Не знам, пишете по-долу в коментарите да ми кажете дали ви е интересно, дали искате. Защото не всеки обича да прави, не всеки има увлечение по творческите проекти. Но ще се радвам да чуя и вашето мнение по-долу в коментарите. Тази седмица видеото е малко по, бих казала, не чак толкова вълнуващо, но ви обещавам, че за следващата седмица сме ви приготвили наистина много вълнуващо видео, защото в рамките на няколко дни се случиха много неща с нас. За всичко това ви споделяме в следващото видео. Така че ако все още не сте се абонирали, направете го ето тук долу или някъде. Просто натиснете бутона subscribe и камбанката задължително, защото иначе няма да получавате известия. Ще се радвам да споделяте нашите видеа, за да достигат до повече хора. Просто силно се надявам да съм ви въздействала вдъхновяващо тази сълта и неделя. И така, съвсем скоро наистина още по-вълнуващи видеа от това и още неща, които се случват около нас. Просто, ей така да езика ми е да ви кажа, обаче следващата седмица.